Дали хора, аз съм Иво, днес ще играем Minecraft и ще правим новата мода в нашия сервер, а именно Netherit. Най-сетне разбрах как се прави и просто първо слагате едно айтемче тук. След това една кирчица тук, ето го! Я пробвам всъщност да си атакувам с диамант, с хубавата. Ооо, това е много яко! Сега ще копам мега бързо. Ето ви. Мале, който държа, не видях как се копам. Да видим тук чест. Ники ся, ако гледаш това видео, само ти кажа, че един от честите ти просто много ми трябва. Един. Бе, това ще бъде. Всичкият кобъл, основно от сервера, отива в нова там чест. Не, само кобъл, основно, не плочки. А, помня, тук никакъв се беше скрил веднъж. Един ден ще направим някаква грандиозна постройка, супер голяма ще бъде. Чем в недорося. Время стрелять, я колко? Три. Потрешка бях пусну на мирно дебен без чудовища. За да мога да се спася от няколко гаста. Чувам някакво грух отгоре. Ербалета джия! Бе, ти. Е, ще набия, бе. Вижте го, аран голема дед го поставих в обикновената част на сървъра. Дошъл чак в недъра. Каква работа имаш в недъра, бе? Ауч. Наистина, каква работа има Iron Golem в недъра? Мале хора, лавата с този шейдер изглежда супер мега яка. Ма там видял преди малко нещо жълто и ми стана любопитно какво е. Зато и сега ще отида и ще проверя.
Оф, то светело жълто само заради лавата. Soul Soil! Син огън. Обаче вижте. Като се запаля светя в червено. Не знам що. Вижте съм и аз не съм се запасил с храна. Ко? А така! А така! Това е първия бой с скелети. Виж, уби, виж че са. Единия скелет уби другия и след той като... А, не го е убил, бе! Ах, че... Скоро ще трябва да си я начанчам на лъка същност. А, свършим храната. Трябва ми... Той. Нямам какво друго да ям. Ами сега. Ти с много гадно ги направиха те да са враждебно настроени. Ще нахрана с такива паржоли колкото мога. Ах, пак ли ви, бе? Остай ма, бе, остай ма, бе. Ау, ау. Остайте ма. Абе, аз чувам как се оригват някакви прасета, ама не знам откъде. Мале, мале, мале. Ех, зато и ми трябва братва. Добре, ви още ли ма преследвате до тук, бе? А така, а така. Бит сега да се взима материал. Ко? Ко? Как се заби тази стрела в дънера преди секунда? Така си тия грузници. Ай, остай ма, бе. Много сувенири си взем вече от тук, от недара. Ай, сега е зомби пигмени. Ау! Ау, ау, ау! Ау, ако сте бързи! Благодаря, ай, чао! О! Печени парджоли! Yes! Ако се чуете откъде са тези печени паржоли, ми някакво прасе се изпекло на лавата. Избягах ли? Избягах, но се изгубих. Какво бе скирка, бе? Пак ли ти, бе? Пак ли ти, бе? Нали бях избягал? Оф, перфектно. Ау, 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 ау. Мани се, бе. Вижте го за мен, например, ме дати. Не се лайчи. Мале, победих цяло семейство от пиглини. Спазите, паржолика стана малко по-гладен. Стига, бе! Още едно! Е, а тъй, бягай! Аха, връща се, значи. Аз тук се бия за кварц, пак те ми, пак то си всеки моб в играта ми пречи тук.
Пак ли бе? Благодаря. Зарови жив прасе, живо прасе. О, oh, yeah. Кирката ми има форчен. Мале! Не, той няма спасение. Перфектно. Какво не се върнах? Я само 62 кварц. Сти какво? А, оправи се. Да не знам, що легло така са до това. Добре, хора, това беше краят на епизодът. Ако ви е харесал, оставите му по един лайк, абонирайте се за моят канал и не забравяйте да се абонирате за каналите на моите приятели и до следващия епизод. Чао от мен!